около празничната трапеза. Казваме трапеза, а не вечеря, тъй като бъдни вечер е по-скоро ритуал, в който участва цялото семейство. Мъжете извършват ритуали за защита на дома и къщата, като отсичат ритуалното дърво – бъдник, което трябва да е от круша или дъб. Това дърво ще гори цяла нощ, а на сутринта пепелта от него ще бъде разхвърлена по нивите за плодородие. Жените от сутринта замесват обредната пита боговица, в която са сложили пъпки от дрян и сребърна пара. Вярва се, че на бъдни вечер може да се гадае за времето, плодородието и житейската съдба, което става най-вече по това как гори бъдника, по разчупен орех и така нататък. Представяме ви част от обредите на бъдни вечер и по-конкретно събирането на семейството около празничната трапеза, запалването на бъдника и разчупването на обредната пита. Приятно гледане! Хайде сега да наредим трапезата. Скоро ще се върнат мъжете от гората с бъдника. Мамо, сламата да не забравим. О, да, дъще. Ето и сламата да сложим тук на трапезата. Бабо, защо слагаш слама на масата? Тази слама, бабо, е благословена. С нея ще вържим на пролет плодните дръвчета, за да растат в изобилие през новата година. Разбрали, дъще? Да, бабо. Майко, ние дали всички ястия сложихме, да не забравим нещо? Я да видим, майка, дали всички. Ето тук е погачета, колка, шуша, житото тук. Орехи и мед. Да, орехи задължително и чесън. Елата ще да вземеш чесън и орехи, а аз ще сляза в избата да взема мед, за да си посладим Коледата. Така да ще слагаме на трапезата. Мамо, все си чудя. Защо ястията на бъдни вечер трябва да са 7, 9 или 12? На трапезата дъще трябва да цари изобилие, а ястията са 7, 9 или 12, защото отговарят на дните на седмицата, на месеците в годината и времето, в което майката носи своята ножба. Сега разбрали? Да, мамо! Яви, пак видя да се връща. Добър вечер, майко, сестрички. Вижте какъв хубав бъдник носим. Ще гори цяла нощ. Пати, твой бъдник? Бъдник, сестрички, се нарича дървото, което трябва да поддържа огъня цялата нощ и трябва да угасне до сутринта. О, честито е навън. А къде е татко и деца? Къде е баба ви? Баба отиде да вземе мед, за да се подсладим на Коледа, а татко скоро ще се върне от града. Добре, добре. Ида. Добър вечер, Пулка. Добре се чува. Добър вечер, татко. Наредили сме трапезата, Моля, чакаме трапезата си майка да направи. донесе Да, меда си да... Ще дойде, тя сигурно. Скоро. О, добре дошъл, синко, ти се завърнал от града. Не завалива. О, голям сте рънка. Позна ли? Ма то на берекет, то на хубаво. На берекет. Да. Дайте сега да прекратим трапезата. И кошарите, и оборите, и цялата къща, че да изгоним лошадията и на берекета е. Ето и малко мед тук на трапезата да си посладим Коледната нощ. Иване, Леске, хайде, спрете се, че всички да седнем на трапезата, че на бъдни вечер вечерята започва рано. Рано да озрее читата. О, много работа днеска да поседнем малко. Да починем. Защо само постни яденета има на тази маса? Има синко. Днеска е последния ден от коледните пости. И на масата сме сложили всичко, що е родила майката земя. С хляба, който ще едем тая вечер, ще изпратим по живо по здраво
старата година и ще посрещнем с чисто сърце новата. И от мен да знаете, деца, хлябът е божество, да се хвърля хляб е грехота, даже трохите не се газят. Целият труд и бита на българина е свързан с хляба. С хляб се посреща младо семейство, на новородено се меси хляб, без хляб живот няма. Чухте ли, деца, да знаете? Стига сте приказвали. Време е вече да запалим бъдника. Айде, синко, запали бъдника. Но оставете вратата отворена, че да може и Господ да ни дойде на трапезата. Дай Боже. Я да видим сега каква пита е умесила бабата. Каква премозла. Колкото житни зранца има тази пита, толкова късмети да имат всички. Колкото високо вдигам питата, толкова високо да е жито през идната година. Амин. Амин, дай Боже. Я да видим сега какъв ми е късмета. Да видим сега на кого какво ще се пази. Първото парче за Богородица да ни пази от беди и неволи. Хайде, бабо, служи на Богородица. Ще я сложим до иконата, да ни пази от злото и да ни е пълна къщата и на берекет да е. Второто парче за къщата. Да ни е пълна къщата. Дори баба и на къщата. Дай Боже да е пълна къщата и да сме всички здрави, да сме богати на животни, на ниви. Ей. А ето и за всички вас. А сега, айде, внука ми, вземи, да си ни жив и здрав и много успехи в училище. Айде за внучката, вземи, да си жива и здрава и много успехи в училище и на тебе пожелавам. А сега за най-малките внучета. Да се зарадваш. Айде, Иванчо, айде, Веске, да сте живи и здрави и големи да порастете. Айде, синко, вземи, да си ни жив и здрав и добре да нагледаш. Добро си ми, момчето, добро си. Айде, снахо, вземи, добре да се грижи за нас. И нас така случихме, доволни сме. А ето и за бабата. Айде, бабо, вземи, да си ни жива и здрава, че без тебе не можем. Дай Боже, всички да сме живи и здрави, сплотени. Я търсите сега да видим на кого какви късметчета ще се паднат. На мен ми се падна мързела, ама че късмет. Че хубаво, на мен ми се падна градината, нови китки ще си насея. Добре, да. А на мен ме се падна къщата. Ще я прелосам, като млада булка ще стане. А на мен ми се падна учението. Сега аз ли ще уча, а батко да му разнава. Учи да ще учиш. Ще учиш. А на мене се паднаха нивите. Ще ги така. ора и сея, за да има хляб през цялата година. На мен е здравето. На мен и Да сте ни живи и здрави, весели засмяни. Пък на мен, я да видим паната, бе. Я паната. Браво, синко! Ма хубави неща ще ми се случват. Пък и ще има татко още някой друга козичка да си купим и за децата, нови дрежки, обувки, лишки да се учат. Който му се падне парата и най-късметлия и здрав през годината. Точно тъй. А сега, деца, и всички вземете си по едно зрънце от житото, за да благословим хляба и да я наберегет годината. Кажете всички амин. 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 И няма да вдигаме трапезата, защото да дойдат и нашите близки, които вече не са между нас. Господ да слезе, да ни донесе късмет в нашия дом. Точно тъй.